Подхранете вашите стави по природен начин с хранителната добавка Helix Original с протеин от охлюви. Охлювите са единствените животни в света, които могат да изградят наново черупката си, благодарение на алантоина, важен протеин за клетките. Затова Helix Original създаде концентрирана формула във формата на капсула, която бързо подава алантоин на ставите и има подхранващ ставите ефект. Сега вече е възможно да запазите подвижността на ставите си, благодарение на натурален продукт, базиран на охлювен протеин, босвелия и куркума. Helix Original. Правилното средство за поддържане на здравето на нашите стави трябва да се приема своевременно. Понякога тялото ни има нужда просто да се подхрани, точно както правят охлювите. Helix Original е хранителна добавка с протеин от охлюв, която подхранва ставите отвътре и поддържа подвижността. Повишете качеството си на живот и поддържайте вашите стави с Helix Original. Погрижете се днес!